Ами сега в момента вече най-лошото, което тук получих едно предупреждение, отидах, дойдоха двама лейтенанти от районното и ми направи един протокол с предупреждение до 7-дневен срок да се изнеса просто от този имот, който е частен, бил и някой от съсобствениците, е подал, нали, жалба и в противен случай, ако не го изпълна това, нали, както се казва, предписание по думите на полицията, влиза в прокуратура и оттам нататък ще бъда съден 5 години или 1000 лева трябва да плата. Добре, викам, аз малко ще ми е трудно за 7 дена сам човек, тук там някой ми помага, защото не съм много добре. И доста работа съм нахвърлял, нали, от които си вада, нали, една прехрана 2-3-5 лева, ако излезат, нали, дървета, дъски, ето виждате, може да снимате с камерата, да видите как се мъча, каквото може, нали, да се спаси, да се върне. Никога не съм бил нито конфликт на личност, нито съм искал, нали, проблеми с закона, с комшии тук, с познати. Познават, но не съм и такава личност. Винаги съм гледал да помагам на хората. Това е просто, как да ви кажа, чувствам към мен едно отрицателно такова становище, един, как да ви кажа, за мен това е геноцид към такива като мен. Като се има напреди, че от цяла България такива бездомници, надали освен мен някой ще отиде, някой да гласува за някого, особено за ГЕРБ и така, някой, който вече е избран, нали, така като кмет, да даде така заповед на началника на второ район. Това за 3 дена да го няма там, просто да е изчезнал. Какво ще правите сега? Ами сега ще се мъча, тук, нали, виждате палатката зад мен, ще я махна, ще изхвърлям всичко, имам познати, които ще вземат тези дърва в дясната ми страна, тук маси разни, други столчета, всичко отива за горение, познати, тук имам един комшия. Ми, ще се чудим, по спирките ли, къде да спим, просто не знам. Имам тук една друга къща, тази къща пък е държавна и не знам и да се нанеса вътре, защото аз действително и от време спъп в нея, понеже я заварих, беше в страшно окаяно състояние, изгоних тук 6-7 наркомана, тук стигнах до бой, 2-3 пъти ножо и хвърчаха вилици и камъни покрай мене. Имам тук свидетел, тук имам още двама души, които са виждали и знаеха какво беше. Даже имах една седмица, като ни се явиха. От време някой по един-двама скачаха тук преди години, докато ги изгонали тия наркомани. И ако я остава, ще я разграбате. Има мургави брати и всякакви други, които само това и чакат, нали. Просто да има ли някъде нещо, винага да се събори, да са киримиди, което може да се разграби. Всичко съм събирал от кошовете из целия град. Така, какво да ви кажа, дори няма нищо по мене, което е само купено така или подарено. Все от кошовите. Дрехи, обувки, каквото. Е, има и добри хора, като, нали, един доктор да каже името му, Иван Димитров, на скенер работи доктора. Викал ме, помагал ме, пари ме дал и съм работил. Просто, какво да ви кажа, много рядко така хора има, дето са така човечни. То много е най-лесното, е срещаш някой, виждаш го, удръж го два, три шамара, един ритник. Но това не е, как да ви обясня, това някак си не е човешко. Тие хора трябва някак си да бъдем съпричастни към всеки един. Защото по стълбичка да се качва човек е трудно нагоре с тежест, но стремително е падането дори и без тежест. Всеки може да допадне от това положение. Аз съм виждал много хора, знам и инженери, знам и учители, които също ходят по казаните и кошовите. Но надали някой от тях ще отиде да гласува за някого. Аз съм май един единствения. И като така от стар род, нали, дедите ми вече бяха и вече не съм между живите, и ранявани, и всичко. Какво да ви кажа, прадядо ми пък убит на руско-турския фронт. Той е с голяма титла княз. Как да ви кажа, отвратен съм тук просто и ние такива хората, вижда са в очите им злобата, вижда са, няма съпричастност, няма една, това, което беше преди години. Не са ли ви предлагали да се настаните в общинството? Вижте, госпожо, преди години ми прилагаха в приют, но там пък имат изисквания, трябва да имаш телк, тъй като аз нямам средства, нали, да си плата
нали, тия осигуровки, разни медицински и други. После нямам и пенсия. И пак, значи, удра ми на камък. Но да отида аз на 53 години в то, аз да ви кажа честно, може да видите, може да заснимате. Изпитал съм много познати така, защото аз като погледна едно дете, то се смеех. Само първите думи, кажи ми, деде, как си, пиленци? Просто на мен сърцето ми не е такова, то името ми е такова, мога да ви зачете един смс. На телефона имам човека след една година се сеща, нали, че съм му намерил карта и съм я върнал. Не знам и какви пари има. Това мен не ме касае. Но трябва да бъдем човечни. Аз човечността вече ние виждам. Мислили ли сте си да се настадите в такъв приют или дом, ако ви предложат нещо? Много хора дори отстрани имах и от сестрите на майка Тереза към този орден, защото и там съм ходил и на литургии, и в други места, нали, съм им помагал. Но там е доста трудно за такива хора като мен. Аз съм свикнал нещо, трябва да работя. Така да стоя, някак си ставам и, какво да ви кажа, ако легна, може би няма да се събудя.